Специален поздрав от Мартин. Сутрин радо градът още спи, а моторите вече бучат в далечини. Пакети чакат, адреси безброй, а екипът на Хермес е готов за бой. Мартин лети по улици и булеварди, все едно часовникът за него не важи. От врата на врата, без да спира за миг, най-бързият раздавач, това е неговият лик. Хайде, момчета, денят ни зове, дъжд или слънце, напред се върви. Хермес е име, което се знае, когато екипа зад него стои. Людмил товари огромни кашони, все едно тежест не съществува за него. Мега пакетите идват един след друг, а той ги подрежда със спокоен дух. Али Бажанака винаги е в ход, от сутрин до вечер по своя маршрут. Няма умора, няма не мога, работи здраво и гледа на хайде, момчета, денят ни зове. Дъжд или слънце, напред се върви. Хермес е име, което се знае, когато екипът зад него стои. Самир понякога нервно въздиша, гледа адресите и клати глава, но когато стане напечено много, пак е първият, който помага в беда. Един се шегува, друг бърза напред, трети разтоварва до късно вечерта, но когато работят рамо до рамо, стават истинско семейство в света. И така ден след ден по пътища дълги, през студ и жега, през вятър и дъжд, Мартин, Людмил, Али и Самир, 4 имена, един общ път. За Хермес работят с чест и сърце, и всеки пакет стига своя адрес. А вече, когато градът притихне, остават гордостта и заслуженият успех.